Ей, хоми, натоваря ли всичко в багажника, че трябва да тръгвам към да Харлем, мейн? Да бе, мейн, не се представя, мейн, всичко е окей, нали на 6. Чай да обясня само на хората за какво става въпрос, мейн. Ей, бро, гумата, джантата пак блести. Ей, бро, Кадилака ме чака точна кака. Ей, бро, голям бъджак, бъджанак, мадафак. Ей, бро, гумата, джантата пак блести. Колите движат бавно гангстер роу, а с курви пълно клоу. Багажника с кока-кола фул. Дават ви по телевизии, чичковци по Евровизии. Зелена карта ще ви дам да се мажете в Мароко с балсам. Курви ти отварят си краката, за да влезем аз и бъджанака. Оня лудия с пътлака мадафака на тебе чака да си отвориш балалайката, да ви еба чайката. Янг биби янг, да ви еба майката. Fucking waiters. Тук сме аз и хайката, и на живка майката. Old school новини, номер 1 в света GP. Сеща се нали, усилва и баса този